Колеги, забелязахте как в момента с процедурни хватки беше провален кворума, така че промени в изборния кодекс не се случиха, което означава, че на следващите избори вие ще гледате всички, както и ние, всичко това, което гледахме на последните избори, което се случваше в секционните комисии, надписване на унищожаване на бюлетини, драскане, невалидни бюлетини, пренаписване на протоколи, съмнения за фалшификации в сегашните машини за гласуване. Грозно беше в залата, как да речем Продължаваме промяната, които преди година нещо предложиха същия законопроект. Те с това бяха обединени всички законопроекти в общ, който трябваше да се гледа сега. За гласуване с сканиращи машини, в които те точно обясняват колко е по-правилно и как така се избягват всякакви манипулации на изборите. В момента са се въртнали по типично техен начин. В началото на този парламент ние поискахме от тях да подпишат декларация, която е в ръцете ми за... Записахте ли го, колеги? Думата на Продължаваме промяната Демократична България не струва нищо. Това са измамници, които демонстрират желание за демокрация, но единственото им желание е за лична власт, лични облаги и не им пука нито за държавата, нито за гражданите. А вие не подписахте ли срещу